Здравейте, пак съм аз. Само да добавя към предното видео, понеже забравих. Съвсем скоро ще почна да правя видеа, само че те за TikTok трябва да са кратки видеа, в които ще разкажа за моята болест, как тръгна всичко, откъде тръгна, как разбрах за нея, през какви изследвания и лечения съм минал в България и тук в Турция, заедно, нали, и какви лекарства, медикаменти са ми слагали. Обаче ще разкажа и за всичките нещастия, които видях в българските болници. Някой може да се разсърди, някой може да се обиди, но няма да спестя нищо. На много места докторите бяха честни с мен и казаха, че не съм за там, че не могат да ми помогнат, което е добре, и ме отпратиха. Бяха честни с мен. Но някъде, специално на едно място, кошмара беше голям. И няма да го спестя. Лек ден от мен, бъдете здрави и се обичайте.